Здравейте хора от YouTube, аз съм Сето и днес, както виждате, играем на Агарио. Така, да ви обясним, има апдейт. Значи, тук, когато преди да сте се сайнали или във Facebook или в нещо друго, предпочитам ви да се сайнете в Facebook, защото е най-лесно. Имате две цъкания с левия бутон на мишката. И когато се сайнете, имате възможност да шоп. Като натиснете, има скинове различни. Има coins, как да си купувате coins. Има mass bulls. Т.е. когато почнете една игра, ще ви изпише някъде да го цъкнете. И тогава ще почнете с двойна маса. Например, когато почнете, на мене поне, ми почва с 23 или 24, няма значение. То толкова и на вас ще ви почва. Ще почнете с 48, например, или тройно, не знам колко, защото не ми се смята, съм слаб по математика. И да, и тук съберете XP и когато станете 5 левел, ви дава скин. 10 левел скин, 15 левел скин, 20 левел скин и така нататък. Аз този скин съм си го купил, нали? Ето тези скинове, той беше ето тук, ама сега го няма. И да, сега стана 10 левел скин. И да почваме. Така. Днес стрим в 6:30. Twitch.tv /нападател от 2004 година. Линк долу в описанието. И ви чакам там. Направих някои настройки, мисля, че ще е по-добро излъчването. Да ви кажа един спойлер. Днес на стрима ще играем Hunger Games, Survival Games, Hunger Games, което както иска да го нарича. В сервера се казва Pika. IP ще има в това описание и линк към моята Facebook страница. Когато играя например Агарио, ще ви казвам ще правя парти игра в Агарио и ще ви казвам името на партито. И там може да ме срещнете, да играем заедно с приятели, фенове. Аз нямам фенове, да. Тук станахме доста години. Не знам как е. Станахме си доста годинички. What? Деми Килър ще те прибия. Тук беше хубавото. Всичко хубаво си има край, както знаете. И ви чакам там в Twitch.tv /нападател 2004. Сигурно някой им се повдига, като чуя това име, но не ми се повдига, да. Така да се настроим към играта. Някакво кекшче. Мой предишен скин беше, ако бяхте видяли там моя паяк. Ако не можете, ако искате да спре... Ето с паяк, ако... Да. Паяка. Опа. Получен. Айде, опитни се. Няма се попиша. Team Fine. Окей. Скрием тук Фенси. Ето този Демо Килър, ако виждате тук. На 7 място дете. Този изяде. Нещо. Ще направим още една-две такива докато умра. Уау, Steam! Добре.
Скоро на сплитно да не съм виждала. Вау! То се доста се забавлява. Като гледам. Така. Това е последната ни врътка. Така да кажем, докато умреме. И затварям клипа, защото ще влезе, ще дойде време за стрима. Няма да ми изядеш, въпреки че не можеш. Ох, лапай го, лапай. Лапай, защо не можа да изядеш? Ето, виж, това се може. Слава. Ето този дето играе на Олива. Айде, страхлец. Ох, не може. То ще да прекрати живота си в този момент. Някои хора не искат да живеят. Аз искам. Така че няма да прекратявам живота си. Тоест като гледам май няма да живее дълго. Така. Сплитнахме се. Разделихме се, така да кажа. И Агари може да поиграме на стрима. Най-вероятно и Агари ще поиграме малко, защото много макет то събли, да кажа така. Аре, пути. О, то ще се съединява. Download. Да ви кажа, на Minecraft, ако сте фен, излезе 1.9. Най-после. Minecraft е 1.9. Което е много яко. Но, не, ако искате да играете на 1.9, не играете още, защото е ретейл. Докато сега излезе първо ретейл 1. После ще излезе ретейл 2. После ще излезе най-вероятно ретейл 3. И чак тогава, когато излезе 1.9 пълната, когато каже 1.9.0 май, или просто 1.9, тогава можете да играете на нея. И тогава няма да има толкова много бъгове, защото сега има доста бъгове, защото аз нали пробвах. И да, и отново бъгна като гледам това. Някой бъг. Айде изяща. Изяща. О, download. Мога да го изям? Не, няма да мога. О, той са се лъжа. Така ще направим е така. Даже да ме изядеш сплитна тече. Първия косова. Толкова е малък. Толкова е мъничък. Той други дали ще го заде. Опа, там има лошо. Ако знаете как да се съединявате, правите и така. Защото така нали приближавате едното към другото, но сега има време, докато стане. Кой ще го сплитне това? О, не, няма да го сплитне. Така, това беше опасно, но все пак. Чуме да довършим там жертвата.
то ще довърши. Така набързо. Опа. О, да. Елат ми. Сега ти доби. Путе. Как се отпуте? Ти путе. Ще сплитна тест. Не, няма да ги сплитна, защото ще се разделя. Не. Не. Но. То този случай бяга от другия. Путина може да ме изяде. Той бяга от някакъв друг, който означава, че той е по-голям от нас, който означава, че е лошо. Но мотив тук. Виж сега, искам да пробвам едно нещо. Да, розово. Даваме розово. И тук, отгоре, ако виждате тук топчетата на Гарио, ни е розово. Това е много мотив. Какъв е това? Ще го изядем, нали? Трябва да го изядем. Това си е супер забавно. О, изядахме някакъв. Можех да проверя как. Те тук са много мънички. Ето, например. Ето така, например. Не. Пуснахме едно някъде. Не знам къде. Тоест, искам такива по-средни като големина да бъдат. И ето скин много макет. Ето си искам да си взема. Вау! Това е кропито. И аз него много харесвам. Вау, пак бъгна е. Пак ми бъгна. Искам се съединя. Yes. Това далеко сплитна ще му взема. Така. Той е приятел, като гледам. Месечим. Опа. Това не го направих, за да... То ще се наеде тук. Това не го направих, за да го изям. Тоя. Тоя сега май ще не изяде. Стъси. Не знам, що се казва Стъси, но не е як скин. Добре, дигнах левел, което е хубаво. И мерси, че гледахте този клип. Абонирайте се и ви чакам в twitch.tv/нападател. И чао!